Момичета, годината е 2026 и е годината на коня. Това е и причината да виждате тези апликации на новите комплекти, които са еластични и в размери от M до 5 пъти XL. Може да ги откриете в сайта, където да си с извивки не е срамно. Газела. Това, момичета, е комплект от две части, като в горната част е изцяло права кройката, както и кръчола също е прав. Имаме два цвята, може бързо ми оставите по един коментар кой цвят предпочитате вие. Аз днес избрах да съм облечена с по-светлия нюанс, за да ви покажа как реално стои на пухкава фигура. Искам да ви покажа и двата удобни дълбоки джоба и задължителния еластик в талията, който слагаме в нашия цех. Така че да бъде максимално комфортно и удобно, да скрива коремчето, да го прибира и да ви е добре на дупетата. При сядане да не ви се вижда белето. Знаете, изпадали сте в такива ситуации, сигурна съм. На мен ми се е случило, няма как да ви се случило на вас. Тук в горната част искам да ви покажа интересната яка, която не сте виждали до сега в Газела. Имаме и две копчета като акцент. Това чудесно предложение може да откриете в сайта, където да си с извивки. Не е срамно. Газела. Изпращам ви много целувки!